Кнаuf представя Сглобяеми къщи. Една комбинация от гипс и дърво за по-комфортна и екологична жизнена среда. Всички елементи на сглобяемата къща – стенни, таванни и подови – се изработват в индустриални условия в съответствие с архитектурния проект. За изолация между плоскостите се полага каменна вата. Дървената конструкция е изработена от предварително обработена дървесина и се използва като носещ елемент в стенните панели. Облицовъчните плоскости Video All High се произвеждат в завода на Кнаuf в град Видин. Благодарение на специалната импрегнация, гипсфазерните плоскости имат висока устойчивост на влага и атмосферни влияния, което ги прави изключително подходящи за фасадните облицовки. Освен това, плоскостите Video All High са материал с повишена здравина и издръжливост на удар. Всички панели за сглобяемата конструкция се изработват в заводски условия и се доставят на обекта готови. Преди да се започне с сглобяването им, върху бетоновата основа се монтират дървени греди или така наречения венец. Те се нивелират прецизно и се фиксират с подходящи елементи към стоманобетоновата основа на къщата. Готовите панели се доставят на обекта. Всеки панел се поставя на точно определено според проекта място и се фиксира към съседните елементи и към основата с крепежни елементи. От вътрешната страна панелите са покрити с плоскости, а от външната страна с облицовъчните гипсфазерни плоскости Video All High. Всеки панел е прецизно изработен и сглобяването на цялата конструкция става много лесно и бързо. Отворите за прозорците и вратите също са изрязани предварително в панелите, което допълнително ускорява изграждането на сглобяемата къща. Външните панели, облицовани с гипсфазерните плоскости Knauf Video All High, се фиксират със специални винтове и са неразделна част от конструкцията. Само за няколко часа можете да имате сглобени всички панели от първия етаж. Ако къщата ви е проектирана на 2 етажа, следва монтирането на гредите между етажите. Специално обработените и импрегнирани греди се фиксират към стените на първия етаж. И панелите, предназначени за втория етаж, се монтират и фиксират с крепежните елементи. Цялостната импрегнация на гипсфазерните плоскости Knauf Video All High спомага за високата устойчивост на атмосферни влияния – дъжд, сняг, високи и ниски температури. Отличителен белег на новата плоскост от гипсфазер е синият цвят на повърхността. Покривът се изпълнява по стандартния начин. Върху дървена обшивка се полагат избраните керемиди и се оформя билото. Плоскостите Video All High са устойчиви на влага и атмосферни условия и могат да останат до 1 месец монтирани без да загубят отличните си качества. Това дава възможност за извършване на довършителни работи във вътрешността на сградата.
Сухият пот е едно прекрасно решение за сглобяемите къщи. Без мокри процеси, бързо и лесно. Сухата посипка се изравнява и нивелира до желаната височина с помощта на мастари. Върху нея плътно се полагат 2 слоя гипсфазерни плоскости Knauf VidiFloor с кръстосано разминаване на фугите. Вторият пласт гипсфазер се залепва с Knauf UniFloat и се фиксира с рапидни винтове за гипсфазер. Плоскостите се нареждат плътно една до друга, като технологичната фуга между стената и плоскостите се запълва с полиуретанова пяна. Сухият пот на Knauf е идеална основа за полагането на всякакви крайни покрития – керамични плочки, паркет или меки настилки. Панелите от вътрешната стена се облицоват с гипс-картон. Там, където няма изградени инсталации, гипс-картонените плоскости се фиксират директно върху плочите от дървесни частици. Плоскостите се монтират на разстояние от пода и за монтирането им се използват стандартни рапидни винтове за гипс-картон. При наличие на водопроводна или друга инсталация, гипс-картонените плоскости се монтират върху дървена конструкция. Летвите се разполагат на стандартното разстояние от 60 см една от друга и се фиксират към панелите с помощта на подходящи винтове. Гипс-картонените плоскости се монтират върху дървената конструкция и така зад тях остават тръбите или електрическите кабели на инсталациите. Фугите между плоскостите се запълват с фугопълнител Knauf UniFloat. За мокрите помещения се препоръчва използването на влагоустойчив гипс-картон на Knauf. Така стените са готови за последваща обработка, нанасенето на боя, тапети или лепене на керамични плочки. Върху фасадата от плоскости VidiWall High се полага система за фасадна топлоизолация на Knauf с минерална вата или полистирен. Плочите от полистирен се лепят директно върху гипсфазерните плоскости с системно лепило. Ръбовете около прозорците се обработват допълнително с мрежа и ъглови профили. След изсъхването на лепилото, плочите от полистирен се закрепват към панелите и са специални стоманени дюбели.
След изсъхването на шпакловката, стените се грундират. Грундът се нанася с мече и е част от топлоизолационната система на Кнауф. Тънкослойната мазилка Кнауф се нанася с стоманена маламашка и веднага след това се структурира. Мазилката може да се оцветява в цветове по каталог. Вашият екологичен дом от гипс и дърво може да бъде готов за по-малко от месец. И тъй като технологията е изградена изцяло върху сухото строителство, то този метод позволява къси срокове на изработка, независимо от метеорологичните условия, здравина, добра звуко- и топлоизолация и надеждна пожароустойчивост.